за мен е удоволствие да дам думата на един изключителен приятел на България, председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Добър вечер! За моят добър приятел Доналд, това означава добър вечер. Господин президент, господа премиери, дами и господа, за мен наистина е голямо удоволствие да съм тук в този прекрасен национален народния театър за първото българско председателство на Европейския съвет. Всички сме чакали за това и съм сигурен, че българите помнят часовниците, които отборяваха времето до присъединяването на страната в Европейския съюз. През 2007, преди 11 години, България се присъедини към европейското семейство, като процесът, разбира се, започна преди това. Лично аз се чувствам малка част от удивителното пътешествие на България, още от деня, в който аз подписах като премиер на Люксембург декларацията. Само да ви кажа, ако не бях ви подписал, нямаше да сте член на Европейския съюз. Радвайте се, че бях в добро настроение. За щастие, бях в добро настроение и оптимистично настроение, ориентиран към бъдещето, защото години наред, като премиер и като финансов министър, аз не се колебаях в участието на българското общество, колко много саможертви са били дадени от хората, всъщност, които вярват в европейското бъдеще на България. За нас е чест да кажем благодаря ви, благодаря ти, България. Аз си спомням и още един момент от този ден. Това е в абатство в Люксембург, когато аз за първи път чух мистерията на българските гласове. Тези гласове, които наистина са били в космоса. Запис на тези изпълнения през 1977 година е поставен на Voyager. Това е велико постижение, но ние не знаем дали е имало някой в космоса, който да се наслади на тези гласове. А българите бяха отсъстваха от космоса. Но сега с потенциалната публика от 500 милиона души, българският глас ще бъде чут навсякъде в Европа. Силно и отчетливо през следващите 6 месеца и сега и отвъд. България е страна, в която, за която аз имам специално място в сърцето си за шопската салата, за луканката и за всичко. Аз, разбира се, трябва да отчета, че председателството е в един ключов момент за много инициативи за нашите граждани на Европа и очертават бъдещето. Не мога да си представя по-добър човек от моят добър приятел Бойко, който да постави начало, да построи мостове. Той ще направи това нещо с сила. Той прави всичко с сила, защото той е силен и устремен европеец. Можете да разчитате на мен, на Доналд, защото всъщност вашето място е в Европа. И в еврозоната. И в Шенген. А ние ще работим по посока на това. Комисията ще бъде заедно с България.
Съединението и обединението прави силата. Благодаря ви.